Докато космическите агенции изстрелват нови телескопи, роувъри и сонди с цел да открият обитаеми планети и извънземен живот, британски свещеник сътрудничи на НАСА, за да помогне в разбирането на това как откриването на извънземни би променило начина, по който виждаме Вселената. Естествено, когато става дума за религия, НАСА и извънземни събрани в едно изречение нещата не са толкова прости, както ги обобщихме. Космическата агенция от своя страна отрича свещеник да работи за нея. Това ни провокира да проведем по-задълбочено проучване по темата. Оказа се, че следите водят не само до връзка с преподобния доктор Андрю Дейвисън, но и с цяла организация от още 23-ма теолози, които са привлечени да помогнат с проекта. Всъщност, от научна гледна точка, намирането на доказателство, че се е развил независим живот извън Земята, било то микроб на Марс или амеба на Луната Европа, би потвърдило, че животът е в изобилие във Вселената. Тоест, Земята вече няма да бъде единствената планета, на която той може да съществува, а по-скоро само един спасителен сал сред милиардите подобни в целия космос. А това променя всичко. Възможно ли е Бог да е създал живот и другаде във Вселената? Възможно ли е да е изпратил Спасител, който да умре за греховете на извънземен вид? Дали откриването на извънземен живот ще изисква от религиите да пренапишат всичките си истории за сътворението? Или това ще бъде прието от тях с лекота? Ако вярвате, че Бог или богове са създали всички създания, големи и малки, защо това да не важи за цялата Вселена, където има и други планети с други създания? Експерт от НАСА споделя пред The Times: може да не открием извънземен живот още 100 години. Може пък да го открием следващата седмица. Както чухте, това звучи малко като да бъдеш или да бъдеш. Тоест, възможността да не открием такъв живот вече не съществува в научните среди. Сега въпросът е по-скоро: кога? Естествено, това няма как все още да бъде заявено в прав текст, защото поне от около 1700 години сме убеждавани, че извънземен живот няма и Бог е създал само и единствено нас. Всъщност, ако трябва да сме честни, за противното все още няма твърди доказателства. Но! Както знаете, винаги има едно голямо но. Между септември 2016 година и юни 2017 година преподобният доктор Андрю Дейвисън взема активно участие в спонсориран от НАСА проект в Съединените щати, който има за цел да разгледа религиозните последици от откриването на живот извън Земята. Той прекарва една учебна година в Центъра за богословски изследвания на Принстън, Нью-Джерси, като това е само част от програмата на обща стойност над 1 милион долара на НАСА, озаглавена «Обществените последици от астробиологията». Най-вероятно тази програма ви звучи като поредното научно изследване. Нека обаче го кажем на по-упростен език. Обществени последствия от изследването на произхода, еволюцията и разпространението на живота във Вселената. Може би сега ви е малко по-ясно за какво се отнася тази програма. Всъщност, каквото и да си мислите, че ви е ясно, само така си мислите. Затова в следващите минути ще разплетем мрежата от лъжи, като прочетем информацията между редовете. Относно НАСА, те твърдят, че никога не са наемали свещеници или теолози да работят за тях. Изненада, реално те казват истината. Пред USA Today агенцията заявява, че не е имала пряко участие в наемането на участниците или изпълнението на програмата. НАСА не е участвала в подбора на изследователи за това проучване и лицата, които получават безвъзмездно финансиране от НАСА, не са служители, съветници или говорители на агенцията, коментира Карен Фокс, старши директор по научни комуникации в НАСА. Центърът за теологични изследвания получи финансиране както от НАСА, така и от фондация Джон Темплтън, за да проведе проекта, който изследва обществените последици, свързани с астробиологичните усилия на НАСА и търсенето на живот. Край на цитата. Смятаме, че всеки разумен човек може да разтълкува казаното и сам да си направи изводите. Според нас, именно такива актове са причината за огромното недоверие в тези институции. Но нека продължим нататък, защото се оказва, че сме се озовали едва в началото на голяма мрежа от заблуди, която изглежда започва да се плете още преди около 30 години. Тогава нарастващият отдел астробиология на НАСА
започва да търси нови отговори на вековните въпроси относно нашия произход и история. Но ако има живот извън Земята, защо никой от религиозните текстове не го споменава? Отговорът на този въпрос съдържа в себе си както философия, така и история. Всъщност, само допреди около 500 години се е смятало, че Земята е център на Вселената, докато Николай Коперник не оспорва това през 16 век. Само преди около 200 години пък Чарлз Лайъл заявява, че Земята е най-малко на няколко стотин милиона години, което е в остро противоречие с 6000 години, предложени ни при буквалното четене на битие. От друга страна, Дарвин ни обяснява, че всички живи същества, включително хората, са се развивали в продължение на милиони години еволюция. Много от тези идеи са стигматизирани като противоречиви от религиозните институции по време на излизането им. Повечето хора днес питат защо религиозните текстове не съдържат споменаване на хелиоцентризъм, динозаври или еволюция. Обикновено отговорите са защото не е било важно или защото не е обект на религията. Такива въпроси обаче подхранват старото клише, че религията и науката са несъвместими. Сами се досещате, че твърдения, повтаряни като достоверни в продължение на хиляди години, няма как да бъдат обърнати за една нощ. Но дали тези 24-ма теолози не са нагърбени със съдбоносната задача да намерят ключовите позиции, през които да започне новото преоформяне на вярата, срещу скромните 1 милион долара в замяна, разбира се, можем само да спекулираме. Дали това не е новият и модерен Никейски събор? Отново можем само да спекулираме. Нека да погледнем по-подробно към работата на 24-те, ненаети от НАСА. Преподобният доктор Андрю Дейвисън, свещеник и теолог с докторска степен по биохимия от Оксфорд, е един от взелите участие в програмата за оценка на това как основните религии в света биха реагирали на новината, че съществува живот в светове извън нашия. Плодът, който се ражда от участието на свещеника в програмата, е книга, озаглавена Астробиологията и християнската доктрина. The Times посочва, че Дейвисън говори в труда си за това, че перспективата за намиране на извънземен живот става все по-реална. Интересно е, че Уил Сторър, директор на Центъра за богословски изследвания, споделя в свое интервю, че НАСА иска да види сериозни научни изследвания, публикувани в книги и списания, насочени към огромното чудо, мистерия и значение на намирането на микробен живот на друга планета. Книгата на Дейвисън много добре се вписва в това желание. Все пак да не забравяме, че той участва в проекта и може би това е било част от заданието. Но той отива дори по-далеч в труда си, като отбелязва, че основните му констатации са, че привържениците на редица религиозни традиции съобщават, че могат да приемат спокойно доказателства за извънземен живот. Дейвисън пише, че сътворението се възприема като щедър дар от Бога и добавя, това би се отнасяло също и за какъвто и да е друг живот, който може да съществува в Вселената. Изявени личност като епископът на Бъкингъм, преподобният Алън Уилсън, равин доктор Джонатан Румен от синагогата в Мейденхед и имам Кария Сим от джамията Мекка в Лийдс, заявяват, че са съгласни, че християнското, юдейското и ислямското учение няма да бъдат смутени от откриването на извънземен живот. Ако все още не сте напълно объркани, почакайте, защото има още. Карл Пилчър, който беше ръководител на Института по астробиология на НАСА до 2016 година, заяви, че НАСА в момента изследва дълбоките въпроси за произхода на живота и неговото място във Вселената, защото иска теолозите да разгледат последиците от прилагането на инструментите на науката от края на 20 и началото на 21 век и да го отнесе към въпроси, които са били разглеждани в религиозните традиции, продължение на стотици или хиляди години. Тук спрете на пауза и ако трябва, върнете изречението, за да го чуете още веднъж. Дори няма нужда да четем между редовете. Директно ни се казва, че религиозните традиции е време да бъдат напаснати към всичко онова, което науката е разкрила до момента. Длъжни сме да отбележим, че това е наша интерпретация, но споделете в коментар вие как го разбирате. Да се върнем към труда на Дейвисън. Там той констатира, че голям брой хора биха се обърнали към своите религиозни традиции за напътствия относно това какво би означавал извънземният живот
за статуса и достоинството на човешкия живот, като се посочва, че откриването на извънземен такъв може да се случи след десетилетие в бъдещи векове или може би никога. Но ако или когато това стане, ще бъде полезно да сме обмислили предварително последствията. Защо трябва да се замислиме за нещо, което вече над 1000 години църквата категорично твърди, че не съществува? И ако пък се замислим, това не ни ли поставя в хипотеза на оспорване на Божието Слово? Дейвисън дори споделя, че теолозите са започнали да обмислят въпроса дали Божиите сили не се простират до създаването на живот извън земята. Преподобният отбелязва, че повечето християни днес възприемат историята на битие като алегоричен разказ, а не като исторически текст или научен наръчник, който трябва да се приема буквално. Всъщност, в продължение на повече от хилядолетие, Библията се смята за най-авторитетното ръководство относно произхода на живота и мястото му в Вселената. Изглежда обаче от 30 години насам, астробиологичният отдел на НАСА не е на същото мнение. Равин доктор Джонатан Румен споделя, че от еврейска гледна точка откриването на други светове или форми на живот не би представлявало теологичен проблем. Това е обсъждано още от някои средновековни равини, които са казвали, че в еврейската Библия няма нищо, което да отрича възможността за извънземен живот. Имам Кари Асим посочи в защита на това глава 42, стих 29 от Корана, където се казва: «И сред неговите знамения са сътворението на небесата и земята и живите същества, които той е разпръснал из тях». Според него Коранът говори за изпращането на пратеник към всяка общност, което не изключва общности на други планети в галактиката. Това говори, че нищо не пречи откровенията на Бога да са се случили и там. Според Равин Ромен, това, което може да се промени, е антропоцентричният възглед за света и идеята, че той е създаден единствено за нас. Тогава обаче, обичай ближния си като себе си, вече ще се отнася не само за съседа отсреща, но и за съществата отвъд звездите. Поглеждайки с други очи и търсейки улики за извънземен живот, се оказва, че всъщност има много записи, потвърждаващи това, и то започващи още от античността. За да продължим с тази тема, трябва да кликнете върху видеото, което виждате отляво на вашите екрани.